Според театрални режисьори и преподаватели, необходимите съкращения, които бяха обсъждани в Министерски съвет преди няколко дни, не трябва да се гледат като съкращение на хора и оставането им без работа, а по-скоро да се преразгледа цялата система на разпределяне на средства. Ако се откажем да мислим, че тези 10% или 20%, колкото сега вече разбирам, че могат да бъдат, ще се разпределят равномерно на всички театри, тогава може би ще се намерят по-добри ходове. При някои театри би могло да бъде 80 и 100%, а при някой би могло да клони към 0%. Аз не мисля, че трябва така панически да се плашим от това. Режисьорите са на мнение, че системата на функциониране на българските театри е твърде остаряла и тежка, което не дава възможност за развитие на младите таланти. Младите хора се опитват да се дефинират извън пределите на съществуващата система. Това вече е знак, че младите хора не искат да влезнат в системата. Това вече е знак, че имаме проблем и реформата трябва да бъде направена. Като една от възможните мерки, които предлагат преподаватели от Нов български университет, е възможността за преквалифицирането на актьорите в случай на закриването на театри. Трябва да намерим свое решение, така че тези зали да не станат бинго зали, но и да не се превърне сцената на българския театър в място за халтури. Нека да погледнем на това, което имаме като богатство. Предстои събрание на българските артисти и режисьори, на което ще се обсъждат възможните мерки за справяне с кризата.